И здравейте хора, съм Денджер и днес ще игра също два отбора, които са паднали. Първата е Барселона. До сега два клипа ми се провариха заради бъгове. Дано не стане така и в този матч, защото вече сигурно даже ще се спра да снимам. По-труден противник ще имаме. Изобщо не е лесен противник. Много сложен противник за победа. Но ние имаме много добри играчи сега. Центриране. Какъв изстрел 1 на 0. Гол на Старич. Даниел Старич вкарва първия гол срещу Барселона. Така. Мащерано подава за Дани Алвес. Дани Алвес. Аркитич. Вие сигурно ги четете. Не. Молим те, не пак. Не, защо? Защо пак е тъпа игра? Чак второто по време ти опраща. Сега си 20 минута. Давай спринт. Спринт на някъде. Хора, аз не играем. Е така го съем. Не играем аз просто. Просто телефона ми нещо прави. И бе, бравче бе. Жив и здрав, Васил. Управи се. Не! Ох, жив и здрав. Охо, фойрако. Сега покупаме фолиер. Какво? 86 шут такъв шут да направи. Безкомпромисен изстрел. Направо е мост. Единственият гол е на единствения най-добър играч, Даниел Старич. Аз съм много голям късмет, ли че ми се паднат пак. На Димо се паднал пак и се кефи толкова много. А на мен ми се паднал безплатен пак. Вика сега, че го правим да сумат и пари. Чики. Не! Добре, не мога да ми вкарат тия Барса. Има толкова с класни играчи. Тук имам най-силен играч на 87 оверал. Тук един играч толкова овервал. И пане. И пан има Пике. Само Пике има повече оверал от целия му отбор. Да не говорим за другите. Дани Алвес. Само един CIM, къде даже и не е толкова добър. Да, но трябва да са фалми, да тако ти има да сара. Има да сарам, тя ме бутна. Не, но просто вече няма влизане на наказателното на Барселона. Или пък има? Нема. Много тъпо я поведох. Спрете стъпите бъгове за джиза. Пиза, дай, маките. Макистерянката много бърз не мога да настигне. Жорди! То, червен картон, спря атаката. Така да я центрирам, ако мога да питам. Давай, Перишич! Шут! Не, то ме бута. Това ме ще го направи много високо, не бата колко стръчиш сигурно. Давай, Родригес! И да малко да го
Само малко, че ще стигна тук като него. За малко. За малко. За малко. За малко. За малко. Тънън. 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 Тук си игра на въздушнички. Оне, какъв финт на Перишич. О-о. Май на късмет, че ги бием този матч. Да. Не беше на късмет. Това беше атаката, къде я направих. 5 минути. Супер. Бързо. Ще има за още едно видео, значи. Супер. Супер дупер. За другия матч ще има нов плеер. Не казвам кой ще е. Не казвам. Защо губя времето на хората? Натискам различни. Пак ли тъпи обърн? Само бъгне матч, че видите, ще стане. Трием пипата. Сваляме на ново, не знам какво ще. Просто много ме дразни вече. Напоследък постоянно бъгва. И това ме изкарва извън релси. Да, само един гол. Не хванем толкова много време. Така. Давай, спин. Спин, аспирин, чачичу. Обрани се, стига, много тъпи бъгове му се. Гледаш, що прави клавиатурата. Аз по клавиатурата. Всичко ми отказа. Телефонос. Деси бе. Айде, 0-0, ти телефона ми е хипер тъп. Айде, 0-0, сърано спре бъгва, за мога да се върна в матча. Не, няма спре бъгва. Добре. Оставям го да спре бъгва. Докато не ми вкарат втори гол, няма да спре бъгва. Даже тогава не че бъгва сигурно още. Да бе, Робен от тук да пропусна. Това не ми е детската игра. Трофейс. Много смешен гол намеря, значи. Автогол, по-скоро. Он гол. Не, само да кажам, че не бъгва изобщо. Така... Малко самичко. Гледай къде. Пали почна да бъгваш, бе. Един тъп гол вкарам, па почна да бъгваш. Хора, извиняват за този тъп плак. Просто... Телефонът ми вече е за основен ремонт. След 2 месеца може вече да ви хареса снимат с мен. Защото този телефон е бъкук. И така. Давай, молим те, докато не е свършило времето. Давай, спускай се. Бумгай го, бе! Ле, как мина? Жал ми е стряк за топката. Пау! Щупи му главата. Ох, 1-1 срещу Собарен. Не беше мой гол, на късмет беше. Признавам си го този път. На късмет беше. Вече тук не беше на късмет, със сигурност не беше на късмет, ама...
Него чека, на късмет. Да. Късмет го вкара този гол. Леле, как чукна. Shit. Shit my face. Shit my life shit. Shit my life. Шина, slow. How much. Black nigga, energies on the floor, energies on the blow. Леле, ако набера то. Не ми е до набирането са. Парирабаб. Нема къде да стигне то. Сами къде ти че късмет, че тази игра на късмет. Така. Bro energy show. Ако остане време, ще го купя заедно с вас този играч. Игро шит. Само ви карам, че е защитник. Хитрик срещу бар. Само където че стърчи не е добър. Също не ми трябва защитник. Значи халф може би. Сиемчо. Не, също не ми трябва Сиемчо. Don't give up. Remind. Дано се продаде, дано всичко се е продало. Супер хайп. Така, 400 имам. Не, хора. Там. Може да си вземем Кевин Де Бройн. Белгия. Сега имаме колко се продава Кевинчо. Де Бройнчо. Бундеслига. Добре, Кевин Де Бройнчо. 20 000, 12 000, 70 000. Но колко пари се струва, бе? Много скъп станал. Сериозно. Ще направим нещо отбор. Само Стърч. Не, Стърч го махне, има такива здрави като него. CM от Белгия. Не от Белгия, да. Нещо от Бундеслигата. Кой? Кевин Де Бройн. Гундоган. Нямам пари за него. Кагава? Наистина? Кагава? Или пък Гьоце? Кагава мисля, че е варианта. И ми Кагава ще вземем така. От Япония. Бързо, докато не са станали 15 минути, ще отчуем. Джапон. Джапан. Джапанка. Добре, пак от Русията. 8, 7, 9. Не. Хора, значи това беше всичко за клипа. Извинете, че не купих играч. И така. Дано ви е харесало видеото, лайкнете, абонирайте се и чао. Пожелавам ви късмет.
Чао!